Здравейте, приятели, братели! Тресах на мен. Те ще ви правим само. И стрелях ти. И колко са гледах чудема? Айде, играя, дай ми го вече. Айде да ходиме. И ти останеш и си ги използва. Позмой, че се вика. Рая, дай ми го бе, тати. Мило, да ми го съча на плята. Пак не ни снимаш, мамо. Ще ми изгъби цялата памет. А, мама, къде да дадам ката? Искам да ми... Мило, дай ми я памет.